Здравейте хора, аз съм Монака БГ и днес ще ви покажа моята колекция от парфюми. Преди това абонирайте се, лайквайте и можете да ме гледате в Twitch, Симеон Иванов 1, 2, 3 и така. Така, ето го и първия парфюм на Кристиано Роналдо. Подарък ми е за рождения ден. И ето да го отвориме. Идва така в много странна опаковка и е много хубав. Поне дизайна на мен много ми харесва и аз затова го исках, така че да. Продължаваме с втория парфюм на Nike, който ми беше подарен от една приятелка за рождения ден също. С него съм се пръскал точно веднъж. И да видим. Цяло много ми харесва как самото стъкло е някакво такова... някакво готино е. Някакво не се плъзга прекалено. И това беше втория парфюм. Така, това е третия парфюм. Аз нямам много парфюми, само 4 са, но ми вършат работа. Тук това го стръгнах с Airsoft и малко се скъса. И така, нека да го отвориме. Ето това е. Миреше много хубаво. Много е хубав този парфюм. Купих си го от едно летище. Пътувах до Германия и си го купих. И като цяло на мен много ми харесва този парфюм. И това е последният четвърти парфюм, който е малко смачкан, защото и аз не знам защо е смачкан. Не знам защо е смачкан, но да, той е на Шампионска лига Adidas. Като цяло беше ми подарък от мама. Тя ми го беше купила. Май за именния ден. Но да, и този парфюм много ми харесва. И така. Чао хора, абонирайте се, лайквайте и да ме гледате още и да препратите на ваши приятели, да им кажете да ме последват, да ме абонират и чао!